Людмила, свързани с нейни, както разбираме, журналистически търсения, но довели до издаването на страхотни книги. Аномалия е твоята последна книга, 2011 година, сега излезе. Аз признавам си, това е книгата, която още не съм чела. Но ако е толкова хубава, колкото останалите, я препоръчваме. Кажи, моля те, за тази книга, какво е най-любопитното. Тук става въпрос за нещо много интересно, свързано с Италия, Ватикана. Да, в нея се преплитат три големи теми. Едната е най-голямото откритие, което Нютон е направил. Цял живот ученият се е борил да направи точно това откритие. И той искал да разбере, бил е убеден, че в пророчествата, в Библията, е записано някакво послание, което е записано с научна методика. И той е разработил физика, математика, оптика, механика, цял живот, само и само да ги разчете. Разчел ги е, те се описват в романа. Това е съчетано с един от най-мащабните съвременни проекти пък на Пентагона за следващото интернет ниво. Те са разработили първото интернет ниво, сега разработват следващото. Има един ръкопис, който стига, да, който поема дългия път към Ватикана, но там пък се попада в една много знатна и важна 10-вековна фамилия. Точно така. И остава 3 века в тях, но не искам да плаща читателите. Само да ви кажа, има и любов, има и интрига, има страшно много неща тук. Точно така. Крайна сметка, тя е за хора, които обичат, хора, които страдат, хора, които се борят. А фамилията Кичи всъщност е и фамилия на папи. Четири папи, 3 века са играли тази позиция, която всъщност играе ролята на папа по време на конклава, така че реално те са си папствали. Абсолютно. Тук виждаме между другото и вече снимки, които предполагам, те са от много места по света. Това е в Берлин, проучване, което прави за червено-злато, между другото. Да. Така ли, между другото ти беше единственият български автор 2009 на Берлинале, покрай панаира, франкфуртския панаир на книгата. Точно така. Единствената от 95 държави избрана. Но мен ми се иска сега да те върна назад от там, откъдето нещата може би са тръгнали. И дали това не е твоето първо писание Анатомия на копривата? И за нея ли знаеш? Кажи сега, дядо ти е бил много горд, Гриша Филипов. Когато ти написваш, аз бях написала една ода на червея, даже по-точно на дървояда, не знам защо, бях на някакви там 12 години, много смяха родителите ми, но писател не станах. Но ти с Анатомия на копривата, ето, явно ставаш писател. Защо Анатомия на копривата написваш? Между другото, това втори клас. Специално дядо ми се шашна, защото аз месеци наред правя десекция на коприва, изследвам, събирам, анализирам. И то стана нещо между литературно произведение и моите наблюдения от Анатомия на копривата. Много странно, но това беше едното, което го впечатли много. Аз го впечатлих. Другото е, че по някакъв начин, опитвайки се да не уча на изуст таблицата за умножение, аз измислих как да умножавам с пръсти, защото не можеш с пръсти да... И това не е огушашно. То тогава започна да го обажава. Умножаваш с пръсти. Сега помня само с деветката, примерно. Това е много хитро, знам. Да, 9 по 5. Така, с осмицата, с седмицата го бях измислил. И така. Но за копривата ме шашна. Това много малко хора го знаят. Ами да, но ще ми кажеш, защо пък бавачката ти те е заключила на тъмно? Аз знам, но зрителите не знаят. Да. И всъщност написах първият ми роман. Едно малко книжленце. Това е в много ранни мои години. Илюстрира го. Кит-косатка. Да. Кит-косатка. Така, пишеш ти кит-косатка. Кит-косатка, да обясниме, нали, това е най-умният кит, китобиец. Но аз бях лудо влюбена в тези китове. Пиша го аз и споделям с жената, която ме гледа. Казвам, ето, нали, с гордост показвам и чакам да прочете. И тя чете, и изведнъж много се ядоса, каза, ти защо ме лъжеш, че това си го написала, това е преписано, ти не можеш да напишеш такова нещо, признай се, че си го преписала. Викам, не съм го преписала, написал го, илюстрирах го. Преписала си го и затова ме заключи на тъмно в банята, да не лъжа повече. Да. Така, като гледам, не те е спряла. Явно продължаваш да лъжиш и сега за вече 6 книги и повече. Свириш 10 години, но не разбрах на какво. Пиано. Рисуваш 7 години. Какво ти е любим... Какъв ти е любимия стил? Графика. Танцуваш близо 5 години. Балет. Художествена гимнастика. Така ли? Играла си в 3 филма.
куче в чекмедже, денят не си личи по зерента, търси се съпруг за мама. Да. А сега пишеш. Искам да ти кажа, или по-скоро да те опитам, така, психологически си здрава, нали? Надявам се. Всички тези неща, които си правила. Надявам се. Как се случиха? Това е някакво амбиция на родителите ли? Не. По-скоро и... Може би художествената гимнастика беше малко амбиция на родителите ми, но пианото и рисуването бяха моите страсти. Писането също. И по-скоро битката на майка ми беше да ме спре. Защото особено в трудните години на 90-те, когато и семейството ми, и страната бяха в много тежка криза, тя всеки ден ме молеше буквално, престани с тези глупости, захвани се с нещо сериозно, юрист, икономист, така най-накрая ме убедите, затова станах икономист. Но битката на родителите ми беше по-скоро да престана с... Добре, но знаеш ли, преди малко, преди да влезем за това интервю, един мой колега се изненада, разбрах, че е роден на Коледа 89-та година. Тоест, той е пропуснал, може би, и моето, и твоето детство. А твоето детство със сигурност е било по-специално от на другите. Или по-различно. Хайде, нека така да се изразим. Все пак с дядо министър-председател от такава фамилия. Какво ти обаче си спомняш за хубавите и за лошите неща? Защото да те вземат, може би, с Волга, с затъмнени стъкла. Отстрани е изглеждало много добре, но... За едно дете това е тежко. Много зрители може и да се учудят, но за едно дете това е безкрайно тежко и да си различен дори в най-хубавия смисъл на думата не е добре. Много мои съученици не харесваха това, че винаги имам най-хубавите ни серчета, идва да ме вземе кола. И почти всеки ден аз съм молила да взимаме съучениците, да ги караме по домовете. Имах една съученичка, която живееше в една градинка, в една барака. Нея винаги сме возили. И аз страдах от това, че съм различна и че предизвикам някакъв вид завист. И когато дойде 89-та година, аз съм била точно в началото на тинейджерските си години. Ако щеш ми вярвай, това ми беше най-голямото облегчение в живота. Да знам, че ще отида на училище като всяко дете, че мога да отида лятото на лагер. Тоест до тогава не беше ходила на лагер? Не. И реално от 6-ти клас почнах да ходя на лагер. И... Да, но истината е, че след 89-та година преживявате пък един страхотен катарзис от, да кажем, добро положение и изпадате в доста голяма криза. Да не кажа мизерия, макар че аз ще използвам в момента да покажа, да се върна назад във времето. Една детска снимка, предполагам, че ще е любопитна. И двамата ти родители си ги загубила рано. Верно е това. И дядо ти скоро след падането на режима. Изобщо минала си през много тежки моменти. Със сигурност, особено 90-те години, бяха много тежки за моето семейство, за мене. Но това пък ме научи да се боря, да не се отказвам. Да... Аз съм много благодарна на това време. Сега го казвам, много съм благодарна. Тези 90-те. Трудните години. Трудните години. Които реално ме научиха да се боря. И да знам, че всичко зависи от теб. Ти можеш да го постигнеш. Ако не става, значи трябва да опиташ по-упорито. Добре, добре ще стана така. Иначе не знам как съм щяла да се развия. Да. Само да те върна назад, защото все пак обещахме на зрителите да разкажем за твоята кръстница Людмила Живкова. Как така тя ти става кръстница? Аз съм родена на Великден, баба ми иска да се казвам Величка, майка ми е била твърдо против това име, пък и вече братовчетка ми е Величка. И тогава моята майка всъщност предлага, добре, не може ли да е Людмила на Людмила Живкова. Людмила Живкова приема, доколкото знам. И двамата с Иван Славков, лека им пръст, стават мои кръстници. И така. И доколкото са можели, са ме подкрепили. Какво помниш? От нея не е много. Не е много. За съжаление. Само добро, но не е много. Винаги ме е учудила с нейните странности. И много съм се възхищавала. А от дядо си кое помниш? Най-така силно като... От дядо ми помня това, че винаги беше, изглеждаше много силен човек. Много отговорен, много достоен. Просто от него можеш да пиеш достоинство и дисциплина. Аз от него съм се научила на дисциплина. Винаги съм искала да съм като него. Имаше железна дисциплина. Винаги съм мечтаяла, като видях дипломата му отгоре-долу, ще си казах си, аз искам такава.
Мисля, той беше моят модел на подражание. Модел за подражание и да. Съм убедена, че е бил много силен такъв модел. Само да те опитам, защо си единствено от внуците, които са в България и от наследниците? Къде са другите? Защо? Всъщност двама сме. Георги Филипов е другият ми братовчет, който е тук. Ми повечето от тях решиха да търсят възможности по света. Америка, Полша, Англия. А в крайна сметка ти имаш амбицията да издадеш мемуарите на дядо си, но се оказва, че това е една от пречките, че не можете да постигнете съгласие, може би, с наследниците. Ами всъщност само чичо ми, Лъчезар Филипов, той не иска да приеме факта, че децата на починалите му братя са равностойни на него правоносители и той казва или аз, или никой. Там идва този проблем. За финал, защото вървим към финал на интервюто, ще помоля само да покажем снимката с детенцето на Людмила, защото много ще се радвам, ако успеем да покажем Константин, нали така се казва. Защото ти дори и на този фронт, така да се изразя, си имала своите проблеми, драми, имала си трудности, даже в началото, може би дори това те е провокирало за едната от книгите, ти правиш инвитро, обаче неуспешно. И така. В крайна сметка, после какво става ти? После се оказва, че още не е трябвало да го правя. Реално всичко стана така, стоях на преглед да попитам всичко наред ли е, така, така, така. И в един момент, докато се усетиш, ти си вече в циклите на... Никой не ти казва, имаш ли проблеми, нямаш ли. Просто днес изследване, утре изследване и докато се усетиш, вече ти правиш инвитро. Беше неуспешно, слава Богу, за добро или лошо, след което се забременях естествено и се оказа, че никога не съм имала проблеми. Да, което доказва и снимката, която ако може да намерим с детенцето, и реално за което има много помоли, такива случаи. Той е на ръце, другото... Людмила го държи на ръце, да, само да кажа за колегите, да. Има много такива случаи, когато жени отиват просто да си направят изследване, за да знаят дали всичко има наред, и докато се усетят, вече и те са в лавината от изследвания и експерименти. Случвало се, да. Аз затова казвам отново, че тази книга, и не само, разбира се, е много силна, защото прави заявка за много сериозни проблеми. Има много неща, които. Да, и на мен ми се е случвало. Ето това е твоето момченце Константин. На колко години е в момента той? Ами август 5 ще навърши. 5. Кое е най-хубавото нещо, което откриваш и на твоите предци, и твое, и на съпруга ти в твоето дете, и което искаш да развиваш? Ами кое? По характер много, много прилича на мен. Тепърва ще се развива, но е същия такъв буден, жив... Не знам, всеки ден открием нещо ново в него. Още не мога да кажа какво е зел. Добре, ще видим той какъв ще става. Да. Добре, след тази книга вече мислиш ли за следващата, за финал да ни кажеш какво е разработката, върху която работиш в момента, мисля след Аномалия? Мисля най-накрая, дано да успея да завърша първият си роман, който написах и не дописах. Той е една комедия, в която нищо толкова важно и спешно не се случва и затова се чака по-спешните да минат. И добре, но преди комедията искам да ти кажа, че другите ти теми са доста силни. Дори да продължи да чака тази комедия и да ни занимаваш с сериозни теми, като тези, които вече се описала, ние ще се радваме. Надявам се, запомнихте тези книги, които поне до момента вече са на пазара и да ги потърсите. Благодаря ти много, Людмила. Поздрави вкъщи, много успехи от нас и хубаво лято, както и на вас, уважаеми зрители. Останете с последно 10. Нана, вече запали към морето. А на нас ни остава още малко. Днес ще говорим за слънце. И за чайки. Защото днес класираме най-ексцентричните почивки на звездите. Започва последно 10 на Бербатов, Кочана, на Памела Андерсън, Зърната, Халло.